бъдещи студенти, лекари, учители, строители, откриватели, добре дошли в община Търговище. Поводът за първата по рода си празнична среща е желанието на нашия кмет доктор Дарин Димитров да ви поздрави лично за постоянството, за израстването, за успехите, за усърдието, което сте полагали през вашите гимназиални години. Заедно с нас е и секретарят на общината госпожа Кристалина Халачева. Уважаеми отличници от випуск 2019, стъпка по стъпка вие сте изграждали своята личност. Този дълъг път на вашето съзряване вие сте изминали не сами, а с подкрепата и вдъхновението на вашите родители и учители. Такава е целта и на днешната среща – да насърчи и да уважи красивите умове на града ни. Защото вие сте тези младежи, които ни карате да се гордеем с вашите постижения. Аплодираме ви за което. Випуск 2019 на град Търговище има 70 отличници. В топ 3 на постигнатия отличен успех са Гергана Радославова Пейчева от 12-ти Б клас на Първо средно училище Свети Седмочисленици с най-високия бал 5,98. На второ място по успех е Клио Хари Глеридис от 12-ти Г клас на Второ средно училище професор Никола Маринов с бал 5,97. И на трето място се нарежда Димитър Стефанов Димитров от 12-ти А клас на Професионалната гимназия по икономическа информатика Джон Атанасов с бал 5,96. На всички вас, мили млади хора, и постигнатите високи резултати в образованието ви до тук, лично ще ви поздрави доктор Дарин Димитров, кмет на община Търговище. Заповядайте, доктор Димитров. Скъпи момчета и момичета, можете ли да се представите? Аз се вълнувам, като ви гледам, защото вие сте нашите деца, вие сте децата на град Търговище. Вие сте гордостта на нашия град. Осъзнавате ли го? Гордейте се! Вие сте отличниците! Едва ли ще ви кажа нещо, което не сте го чували. Вие сте информирани, вие сте знаещи, вие сте можещи. Аз съм готов да споря с всеки външен човек, който каже, че съвременните деца не са добри, че те не са, те не могат, те не знаят. Не е така. Вие знаете, вие можете. Вие знаете и можете повече, отколкото знаехме и можехме ние на вашите години. Така че това нещо трябва да го знаете. Вие ще постигнете повече от нас. Сред вас са бъдещите лекари, бъдещите учители, бъдещите инженери, бъдещи лекари, бъдещото лице на град Търговище. Дай Боже, някои от вас мечтаят да отидат в големи градове, други в някои други държави. Светът е свободен за вас. Света е ваш, осъзнайте го. Но най-доброто е, когато плода или човек расте до корените си. Те му дават сила, те му дават възможности да израсте и да бъде щастлив. Защото за да бъде щастлив един човек, не е важно само да е успял. Здравето, вие знаете, аз съм лекар, какво представлява здравето. Здравето е една съвкупност на физическо здраве, на психическо здраве и социално здраве. Физическото здраве на вас ви е ясно какво е, вие го имате повечето. Психическото здраве е много важно, душата да е спокойна. Но социалното здраве е това ти да бъдеш одобряван от хората около теб, от родителите си, от близките, от кумшиите, от хората в нашия град. А това е страшно важно. Именно за това е хубаво човек да продължи да се развива в собствения си град, в собственото си родно място, в собствената си държава. И аз ви призовавам, бъдете и останете в България. Кое е важното в живота според мен? Всеки иска да има. Много е важно материално. Кола, жилище, скъп телефон.
Но кое е по-важното? По-важно е реализацията. Когато човек работи, когато се реализира, той има и материалното вече. Не бързайте материалното да изпреварва реализацията ви. Реализирайте се. Реализирайте се като добри специалисти. Реализирайте се като добри лекари, добри изпълнители, добри учители, добри инженери, добри архитекти. Аз ви гарантирам, че материалното ще ви последва винаги. Защото ако е само материал, един лектор си той изчезва. Но реализацията е за цял живот. И самочувствието е за цял живот. Така че бъдете едни млади, реализирани хора, успели хора. Бъдете живи и здрави, желая ви много-много успех, скъпи наши деца на Търговище. Бъдете живи и здрави. Благодаря ви, а сега моля всички от присъстващите отличници на 12-я клас на Първо средно училище Свети Седмочисленици да заповядат тук при нас на сцената. Припомням, това са Теодора, Майя, Енис, Тетне, Христо, Боян, Тоника, Цветан, Бертан, Деян, Иван, Светослав, Аксай, Сертан, Марио, Даниела, Емилия, Стефани, Толга. 12-я клас на Първо средно училище. Който учи, който може, който знае цял живот се е да знае. Ще ще дадам послание към всички вас. Благодаря ви да заповядат отличниците на 12-ти Б клас от Първо средно училище Гергана, Симона, Валентина, Серай, Марая, Веска. Ива, Ебру, Атидже, Ева, Айлин, Рая, Сабие.
в клас от второ средно училище професор Никола Маринов. Велислава, Владислава, Денислав, Десислава, Дим, Мария, Недялка, Радостин, Симеон, Цветина. Аплодисменти! Владислава Айджан. Отличниците на 12-я клас от професионалната гимназия по икономическа информатика в Зона Танаков. Айша, Александър, Денислава, Дерия, Димитър, Йодан, Николай. Да заповядат отличниците от 12-ти В клас
Лачон Атанасов, Кадрие Мелих Синем. Ебру и Сабрие. Национална техническа гимназия Цар Симеон Велики, Светелин и Владимир. Учениците отсъстват и те ще получат своите послания от доктор Димитров в родното си училище. Мили млади хора, както ви каза нашия кмет, обичайте Търговище и България. Бъдете по-образовани и по-смели граждани. Бъдете промяната. А сега ви каним да слезете един етаж по-долу, където ви очаква малка, сладка и приятна изненада, като преди това ще си